Моля ви, незабавно пратете екип и бърза помощ да преберат спешно болен Сидоров в фунницата, защото това е един ненормален болен мозък, агресивен човек, който трябва да бъде незабавно пребран в фунницата. Благодаря ви за сигнала, веднага ще пратим екип или нека да преберат болен Сидоров в фунницата. Хубав ден, до чуване!